че имаме пожелани песен. Сега може ли в до минор да изпеем песента "Мама на стой от думаше", и това е една пожелана песен, много специално от Марин и от Недялка. Поздравяват всички тук в Кирилово, поздравяват кмета и всички организатори на празника. Специално за вас от Марин и от Недялка за поздравите. Браво на Първонеца!